Здравейте отново, 22 минути остават до 8 сутринта. Продължаваме една тема, която започнахме вчера в новините на ТВ7. Става въпрос за сигнал, който получихме, а именно, че 3-годишно момиченце не може да получи лечение и заедно с още стотина деца е принудено да изчака планов прием в педиатрията в София. Всичко това заради прословутите лимити, които бяха наложени заради бюджетните ограничения на болниците. Да си припомним какъв беше случая, след което ще обсъждаме тази тема с гости. Ни в студиото. 3-годишната Катерина страда от рядко генетично заболяване. Храни се със специално брашно и мляко. За да ги получава безплатно от здравната каса са нужни протоколи. Те се получават след задължителни изследвания, които се правят 2 пъти годишно. През май Катерина трябвало да постъпи в специализираната детска болница за тестовете, но я върнали, защото парите за месеца отпуснати от касата били изчерпани. Не може да има лимит за деца. Да, не е спешен случай, не е животоспасяваща операция, така е. Трябва да стане спешно, за да ни приемат. От болницата заявили, че ще приемат Катерина през юли. После променили датата за август и посъветвали семейството да направи изследванията на кръвта, мозъка и китките извън болницата с направление от личния лекар. Личният лекар не може да даде направление за психолог, защото касата пък не поема тази консултация. Детето е преминало през повечето процедури, но заради лимита на направленията семейството ще си плати за изследванията на мозъка. Защото това е университетска болница. Всичките изложения. Писмен отговор от болниците заявиха, че заради ограничения бюджет в края на май са върнати 10 деца, а в листата на чакащите за отделението по клинична генетика са записани 100 малки пациенти. А вие наистина ли мислите, че има 100 деца, които имат нужда от моментална болнична помощ и те чакат? Наистина ли го мислите? Уверявам ви, че това не е така. От болницата заявиха още, че спешни пациенти не се връщат, но заради тях понякога плановия прием се отлага допълнително. Скандален случай, безспорно. Ще го коментираме с Иван Димитров и Ива Димова от Българския пациентски форум и доцент доктор Димитър Шишков, депутат от Реформаторския блок, член на Здравната комисия в парламента. Здравейте и добре дошли. Добро утро на всички. Първо, изненада ни за това изказване на министъра. Наистина ли мислите, че има 100 деца, които чакат? Има ли такива или това е единствен случай? Мога ли аз да напомня в началото? Това не е единствен случай и да, наистина чакат 100 деца. Това, че коментираме с ирония някакъв проблем и казваме, че не е вярно, е като щраус. Да си заровим главата и така проблема ще отмине. Не, няма да отмине. Тези деца продължават да чакат и проблема не е решен. Защото тук пише, че Катерина Манева ще бъде приета на 29-ти. Това не е вярно. Тя няма да бъде приета, защото няма направление от личния лекар. Тъй като нейният личен лекар е отпуска и е насочена към заместващ личен лекар. А заместващия личен лекар няма направление. Така че ние какво ще си платим. Какво означава за това момиченце да не си направи въпросните изследвания? Така, това дете, както и други деца в България, може би господин министър не знае, живеят с протоколи. На всеки 6 месеца на нея трябва да се направят изследвания за моментното и състояние. Дали тя има отклонение в здравословното си състояние. ЕЕГ се прави заради увреждане на мозъка. Тоест, не е спешно да разберем дали увреждане има август, но може да е спешно през септември. А, само да кажем, че ако не се лъжа в репортажа, беше посочено, че изследването е трябвало да бъде направено през май, то е отложено за на юни. На Катерина изтича протокола юни. Тоест, ако ние не вземем мерки да направим изследванията до юни, тя ще остане без лечебната си храна. А ние за лечебно мляко и храна трябва да дадем 600 лева. Аз не знам дали министър дава 600 лева за мляко и хляб. Единствено за мляко и хляб. Какво става, как се отразява неспазването на диетата на детето? Води до умствена изостаналост и мускулна дистрофия. Много е позитивно. Доктор Шишков, притеснява ли ви това, което видяхте, това, което чухте? Нормално е сега пациентите да са изнервени, защото става въпрос за човешки живот в края на краищата. Абсолютно ми притеснява. Това притеснява всеки нормален човек. Но не мога да разбера защо се скача на министъра. Така като тази неразбория... Чакайте, не се ме прекъсвам. Той нищо не неглижира, а това е един натрупан проблем, който е в годините. Това вече се наслушах и в Народното събрание и при всички промени и реформи, които искаме да правим. Всички обвиняват министър Москов. Извинете, ма не е така. Тия 20 години никой не се оплакваше и изведнъж започнаха оплакване. Мисля, че 20 години всички не, са се оплаквали. Също се оплаквали, разбира се. Сега, това е абсолютно един иморален и човешки казус, който аз го приемам съвсем при сърце. И министър Москов, с нощ сме коментирали това нещо, неговата информация, както и моята информация е, че това дете се отлага в планов прием и в планов порядък. Казвам, че това е неговата и моята информация и не твърда, че това е истина. И ние естествено ще направим проверка за това нещо и ще вземем съответните мерки. Ако това дете
точно така, както се описва в случая, е истина, разбира се, че има и наказани хора в системата. Какви мерки ще вземете, защото разбирате, ако се изпусне сега юни месец, може да бъде фатално. Хората не трябва да бъдат наказани в болницата. Те правят каквото могат за нашите деца. Абсолютно. И това не е реакция на майката, както са коментирали болницата, това е реакция на лелята. Добре, тя самата казва, не е спешен случай в началото. Това е бабата. И така го чувам. Добре, нека, да кажем така. Какво се случва? Защото всички говорим нали, лимити и така нататък. Идеята на лимитирането на здравето в България има една единствена цел. Тези български граждани, стигли от здравната система, да бъдат унищожени бавно и славно. Това е моето мнение и никой не може да ме обори. Защото 25 години виждаме ние какво се случва. Непрекъснато здравната система прави това нещо. Тези 100 деца, които са на опашката, аз бих помислил министъра директно, ако имам възможност, защото достатъчно добре знае, че аз съм човек, който си казва въпросите директно. Но 100 човека, които чакат, да речем трансплантирани човека, 100 човека за планово на 6-6 месеца, както са тези деца, трябва да влезнат, да ми се направят протоколите. Ако те не влезнат и не се направи схемата за лечение, какво се случва с тях? За 24 часа е възможно да се отхвърлят органите. Не говорим дали ще са трансплантирани деца с фенилкетонурия, ревматологични и така нататък. Не може да има планово за протоколи, които се подновяват в строго определен срок. Дават им се лекарствата в строго определен срок. Трябва да ги вземат в строго определен срок. Това не е лекарство, което ще го ходиш да го вземеш от аптеката без направление и така нататък. Тук става въпрос за тежко хронични хора, които са в системата и които и планово знае и системата знае за тях. Освен ако не са се появили, Добре. В този момент нови 100 случаи. Нови деца. Значи в тази болница, освен деца с фенилкетонурия, това го чух, разбира се, но нека да решим проблема. Какъв е проблема? Така, проблема е, че болницата е уникална. Че така? В нея се лекуват деца от цяла България с различни генетични заболявания. Абсолютно не е верно това. Навсякъде се лекуват деца. И в Пловдив се лекуват и във Варна и в Бургас. С генетични заболявания. Нищо уникално няма в София. И нищо уникално няма. Аз значи, работя в тази система. Значи не подценявайте труда на колегите подценявам. Си, защото напротив, това, което те правят там, това, е уникално. Това чух преди малко. Че бавно ние унищожаваме хората. Да, това е пълен абсурд. Когато трябваше да се мисли, когато се краде във всичките тия 20 години, всичко това нещо няма как да бъде с магическа пръчка решено само за няколко месеца. Защо до вчера са приемани децата, а в момента, в който има лимити, децата не могат да бъдат приемани? Лимити има по простата причина, че кражбите в системата в тези години бяха уникални. Ама да сложим лимити и на раждането тогава. Ама извинявайте много, ако имате 100 да лева, как ще намерите още 100? Аз съм си плащала здравни осигуровки, откакто работя. Тогава родителите предишните министри. Родителите системата... са ми плащали здравни осигуровки всичките си съзнателни години от живота. В момента и когато на системата? Моята племенница има нужда от здравна грижа, не може да я получи. Ако вашето дете остане извън здравната система и вие си плащате, как ще реагирате? С любов към министъра? Още какво повече? Общо има министъра в момента? Кой сложи лимитите? Ма аз как ли? Няма да ги сложите, като няма пари? Ма не е откъде така? Да вземат пари? Добре, казвам ви пример. Клиничната пътека... Не ми давайте пример, кажете откъде вземат пари. Ето казвам ви, ако ме изслушате, ще ви кажа. Аз ще ви кажа. Клиничната пътека е 3 дена. Нека си плати държавата. Нека, държавата си плати задълженията за 5 години назад, както иска министъра. Ами добре, нали това е целта, нали това е ще идеята? Ще плати ли държавата за 5 години за 500 милиона? Ще плати. Всички си платят това за това, което си плащат. Това ще е новината на десетилетия. Добре. Ама не дайте да скачате така само на един човек, който в момента прави реформи и ние. Клиничната пътека е 3 дена за тези прегледи. Така? Те се извършват в един ден. Намалете клиничната пътека, така ще се спестят едни пари. Има и със сигурност. Ми нали това правим в момента? Не правите ако обаче тръгнем, кой ни каза, че не правим? Един лекар, вие клякате. Когато скочи пациент, за реформи. Да. Откъде сте информирана? Информирайте се вие откъде аз съм информирана. Аз да се информирам. Що ли заповедахте вчера тогава на комисия по здравеопазване? Нива видяхте това. Защото се грижих за племеницата си. А вие се грижите за племеницата. Чакайте малко. Аз нямам нищо против племеницата и нямам нищо против, че детето има проблем. Така. Но след като сте толкова компетентна, откъде имате тази информация? От ДПС или от БСП? Не. Не, не мога да разбира. Не политизирайте нещата. Не политизирайте нещата. Ако погледнете се здравен същите. Ако вие сте здравен и какво искате да ми кажете с това нещо? Просто ви казах да се информирате преди. Да се информирам. Аз съм много по-информиран от вас, между другото, защото съм в кухнята. О, да, сигурно. Средно един лекар да е по-добре информиран. И много по-добре знам кое е спешен случай, кое не е. Предполагаме, че би трябвало да бъде. Доктор Шишков, кажете сега, защо почнахте да влизате в лични нападки? Дайте да решим проблема на тези деца. Нали това се тръгна?
тези деца. Ние бавно уморяваме народа. Ние, в момента. Не, човека. Не, казах 20 човека. Извинявайте, ако сте си написали домашното, извинявам се за израза, ако сте си написали домашното, щехте да видите, че Федерация Български пациентски форум няма правителство, при което да не е искало оставката на министъра заради геноцида, който се е случил срещу българските. Нали това е идеята на реформите, които в момента искаме да направим? Тази разлика. Не искате за един месец всичко да се случи. Никой не е казал. Напротив, толеранса на човек приключва в момента, в който аз, като гражданин, не мога да ползвам здравните услуги в качеството, в което е. И съм си плащал толкова години. Министър Москов има сериозния потенциал и иска да направи нещо. С тази разлика, че всичко, което чуваме, е чист популизъм. Една политическа калибристика, която няма нищо общо с реалността. И всеки министър идва в това министерство и сяда с това. И аз си гледайте работа до тук. Да ви кажа каква е идеята. Кажете как ще се реши проблема първо на тези деца, първо и после ще кажете и за идеята. Първо на тези деца ще се реши проблема, така както се реши проблема в цялата система. За съжаление. За съжаление и децата, и всеки един пациент в момента наистина е подложен до някаква степен на геноцид, но не за това, което се случва в момента, а следствие от всичките тези години и от това, което се натрупа в тези години. Идеята, която в момента е, абсолютно активно се работи, и това, което правим в момента, и министър Москов, и реформаторския блок като цяло, е нещо просто. Първо, закона за здравното осигуряване се промени. И то с много зор, с много тежки моменти, които бяха в преговорите, затова, защото много хора не искаха да се случат това, което искат съответно и пациентските организации и пациенти. Така, премиера ви подкрепи министър Москов. Вчера обаче беше на първо четене и за лечебните заведения. Оттам ще дойдат да, парите. Да, ще ги приватизирате. Не, няма оттам. Да. Защо ама ето ви заглавие вестник Труд. Това ли ще реши пуснаха проблема? Приватизацията на болниците. Това ли, първа това страница е, на вестник. Това е сиира в българските медии. Е, какъв сиира? А защо не, примерно, не написаха, че има здравна карта? И не, че напротив, няма да се изключва договор на 20 години. Гледам здравната карта. Обаче на същата страница има ВМА, спря плановия прием. Хипотетично според вас това няма да стане. Така няма, ли? Да стане. Няма да стане. Е, това е ваше мнение. Аз пък казвам, че ще стане, въпреки че вие не желаете. Напротив, желаеме, защото там ще види. Защото 25 години гледаме как се случва здравната карта. Защото 25 години... Всичките да се хвърлиме. Не, напротив, това, което му казах и лично на министъра на здравеопазването в пленарна зала. Говорете първо с потърпевщите, т.е. с нас. Не слушайте някакви хора, които ви подвеждат, защото за голяма част от нещата, които се случват в Министерството на здравеопазването. Аз понеделник и вторник оперирам, всеки понеделник и вторник. И във вторник следобед отивам в Народното събрание. Аз много добре знам какво е състоянието на българския пациент. Всеки Божи ден виждам, не дейте да се усмихвате. Вие нямате понятие. Вие имате понятие само за един случай. Какъвто репортер да сме. Отново за този случай. Какво ще направите сега и какво би могло да се направи, пък вие ще кажете? Какво, това, което, за да се мине това лечение? На тази? Нас не ни осигури държавата. Така? Е въпросните изследвания. Това, което аз съм направила, е да помоля да ми намерят къде да се направи ЕЕГ на детето. Благодаря на Боряна, единственият човек, който се загрижи вчера за Катерина. И в сряда на 1 юли на нея ще й бъде направено ЕЕГ, платено. Колко струва това? Няма значение колко струва. Не е чак толкова голяма сумата. Не е въпроса в сумата. Въпросът е в това, че ние сме принудени да обикаляме болница по болница, тук да се направят кръвни изследвания, там да се направи рентгенна китка, на трето място да се направи ЕЕГ, при положение, че това се полага на диспансеризиран човек, дете, в една болница. Ние с направление от личния лекар сме го направили, понеже личния лекар е достатъчно добър да ни даде тези направления дори и срещу глоба. Доктор Шишков, то всъщност имаше и такава идея да не обикаля пациента по 5 лечебни заведения, ами да стои на едно място и така. Имаше и такава идея в идеята за здравна реформа. Тя е вътре в закона. А в този пакет, който е за основното и допълнителното, децата къде ще попаднат? Децата с подобни проблеми, които сега чакат за педиатрията. Аз в момента не мога да ви кажа всички пакети в пакета, къде смисъл, точно така, попадат. Така, например, виста къде трябва да попадне това заболяване и всичко останало. И всички социално значими заболявания си попадат в първия пакет. Основно. Но и още нещо първо. Дайте да бъдем ясни. Дали е първи или втори пакет, първо трябва да се знае, че всички приказки, които бяха изприказвани, че са плащи до плаща, не са верни. Нито за първия, нито за втория пакет ще се плати. Ама то всеки плаща в момента, би хора. Нали това искаме да променим? Да, но разберете го най-накрая. В момента аз се оправдавам заради системата, която е крала в продължение на 20 години и ние всичките сме потърпевши, включително и аз, и всички, които сме на тази маса. Където и да отидем в момента ще доплатим.
За съжаление. Нали това искаме да променим? Нали искаме най-накрая да вкараме ред в тази система? Всеки лекар го иска. Аз не искам да идва при мен пациент и да ми казва: доктор, колко пари трябва да дам, за да ме оперираш. Не искам такова нещо. Искам да допълня едно нещо, защото тук се говори само за тези изследвания и тази храна. Тези деца с фенилкетонурия, те не могат да ядат никога месо и мляко и хляб. Те ядат специализирано мляко, те ядат специализирано брашно, от което сами си правят хляб, и всичко останало, тъй като само това се поема от държавата, ние внасяме от чужбина. Вие си го купувате. Ние си го купуваме, ние сме като амбулантни търговци, както и нашите близки. Кашкавала, който струва, един кашкавал струва 20 евро. Едно пакетче солети струва 5 лева. И така нататък, защото тези деца не могат да живеят с нашата нормална храна, за да бъдат здрави. Така че нашите разходи, освен всичко, с което се занимаваме, имам предвид нашите на цялата фамилия, защото не може едно семейство да се справи само с тези разходи, сме си ги поели ние сами, за да имаме едно здраво дете. И когато и това се насложи, става малко повечко. Значи, за да няма такива неща, просто трябва да си подкрепи реформата, и реформата трябва да стане. Това трябва да се случи. Дали е министър Москов, дали е доцент Чичков в случая или някой друг, няма никакво значение. Въпросът е, че тази реформа трябва да се случи. За да няма такива разговори и да правим такива панири, примерно, на хората с такива неща. Такива панири, обаче, защото нали се всяко дете, болният човек отива в болницата и го спират. Ето онзи ден гледаме репортажи, ВМА спря плановия прием. Разбирам го това нещо, разбирате ли? И аз съм в момента така. И аз не мога да приемам в моята клиника, където оперирам. Затова, защото, разберете, какво пари в момента няма. Какво казвате на пациентите, като дойдат при вас? Преценяваш кой е спешен и кой не. Това е и лекарският момент. Защото аз знам, че всеки пациент иска веднага да бъде лекуван. Но има спешност, отложена спешност и съответно планов порядък. И всеки добър специалист именно в случая трябва да прецени това нещо. Друг е въпросът, че има злоупотреби в системата. Друг е въпросът, че може да бъдат връщани деца, възрастни хора и всякакви други болни, които, за да бъдат принудени да дадат някой лев, дали ще бъде на лекаря, дали ще бъде на управата, или за да се изкарат някакви пари, се злоупотребява. Но за всичките тези неща, разберете, не може с магическа пръчка това нещо да стане за един ден. Че ние имаме такава обструкция в момента в Народното събрание за реформите, които искаме да направим. Вие не можете да си представите колко интереси икономически има в системата. Откъде идва? Колко депутати има, които стоят зад тях частни болници, на които им... Ми кажете ги. Аз не мога да ги кажа. Ще ги кажа в залата, не в ефир, разбира се. При демографския ще ги кажа тогава, когато дойде момента, когато приемаме закона за лечебните заведения. Ще накарам депутатите, които са в залата, да декларират, че нямат интереси в здравеопазването. Така като депутатите с перките, така ли? Депутати с болници. Не, с какви ли не, разбира се. Колко са приблизително? Колко са? Най-вероятно са около 20 на човека, които стоят за такива болници. Сегашния парламент. Разбира се. При демографския срив, който сме в момента, би трябвало за децата и за майките да няма лимити и да има особена грижа. Абсолютно съм съгласен. А при тези деца, освен всичко, те не могат и да ходят на детска градина, тъй като няма специализирана кухня, която да се погрижи в детската градина да получават необходимото хранене. След това ще дойде време за училище, където пък дано могат пък да учат. В принципа, за съжаление, в България е мандатното мислене. Това е ужасяващото. Всеки министър идва с мандатно мислене. Всеки министър идва и казва: аз ще ви оправя. Имаме само една минутка до финала, да знаете. Повярвайте ми, повярвайте мен лично, като човек, ми омръзва да ме оправят някои 25 години. Все някой иска да ни оправи. Всъщност не виждаме реални неща, които да се случват. Реални реформи. Всеки идва и казва: моята реформа е по-хубава, нали, моята реформа е по-хубава, твоята реформа. Всъщност се случва това наистина. Отивайки в болница, ние да бъдеме връщани. За пациента, за човека, който, детето, възрастни и така да, няма значение. Тук има значение дали ще бъдеш обгрижен или не. Ще да добавя нещо, искам само. Тай, аз си зарезах професията в момента. Защо всеки, който критикува да реформата, бива уволняван и отстраняван? Защото има много икономически интереси. А не но може за да си остава да спокойствието като лекар и от човек, който продължава да оперира и да започна да правя и да се опитвам да правя реформа, не съм съгласен с съответно това мнение. Значи човек трябва да вярва и трябва да се бори. Ние се борим в момента да направим нещо, което е в много бъдеще време, което трябва да се случва. Мога да кажа, и дай Боже да се случи това нещо, за да няма такива разговори. Нещо за финал. Българският гражданин има права и трябва да си търси правата. И когато правата са му нарушени, да не се притеснява и да си го каже.
Добре. Ива Димова, Иван Димитров, доцент доктор Димитър Шишков. Благодарим ви за това участие. Продължаваме да следим темата и в новините. Кратка пауза.